И Ренчемлиджа е дъщеря на специалния участник на тази годишния фестивал Августиада Мустафа Чемлиджа, един от най-добрите експерти сомелиери и собственик на винарска изба в Турция, Мустафа Чемлиджа. Тя е автор на оригиналните етикети на виното, което се произвежда в семейната винарна и същевременно с това една от най-модерните млади художнички в съседна Турция. Има самостоятелни изложби в Париж и Лондон. Стара Загора представя 13 свои творби. There are 8 of printmakings in this exhibition and... Представям 8 отпечатъка и 5 платна. Това е изложба за усещането, с което виждаме света. Как го възприемаме, докато го наблюдаваме. Ще дам конкретен пример. Когато имаме нужда от нова прическа, започваме да виждаме около себе си само прическите на хората около нас. Така аз виждам и света. Всяко възприятие е уникално и всеки миг може да бъде превърнат в изкуство. Щастлива съм от интереса на хората, дошли днес на моята изложба. Изложбата бе открита от старозагорския художник Димо Генов. Универсалният език на изкуството, който не търпи преводи, е най-близкият до сърцето на всеки един човек. Тази изложба отново го потвърждава. И дори ако сънуваме с отворени очи, виждаме, че сънищата ни са същите, пътя към на действителността за пренасене на тези сънища, тези мечти, които искаме да осъществим в живота, навсякъде са същите. И това за мен е най-добрата връзка, най-доброто послание на тази млада авторка.